че сестра ми е влюбена в теб. Не знам дали сега е момента да се изложа публично и пред моите абонати и пред вас, но аз не мога да карам колело. В момента, в който решиш да се изкъпеш, така, така, ставам обратно. Say hello, my travel vlog! Hello! Вече сме на морска гара Бургас, където след малко ще започне топ събитието, с което ще дадем начало на лятото – Explore the World Бургас. Всеки лев минал през азбука на кемпера ни е най-правилно инвестирания лев. А живота как се усеща, когато имате свобода? Забавлявайте се и пътувайте! Здравейте! Казвам се Кристалина. Аз съм представител на Rent a Tent. Ние сме стартъп. Буквално стартирахме преди 2 месеца. Съвсем случайно се зароди идеята. И произхожда от това, че ние сме къмпингари. Разбираме какво е да складираш едно солидно количество къмпинг оборудване в къщи. И понеже бихме желали този вид туризъм и почивка да се популяризира в България, а и не само, преценихме, че е по-добре да спестим главоболията на хората и да им помогнем, като им даваме къмпинг оборудване под наем. От палатката до кухненското оборудване. А какво ви мотивира да се включите в Explore the World Бургас? Ами опитът. А и да се запознаем с съмишленици. Тук сте както подобава на едно истинско пътешествие, едно истинско приключение с детето, с кучето. Да. Така емоцията предполагаме доста по-голяма. Абсолютно. Здравейте! Аз съм Андрей, управител и механик на магазин Драгзона Бургас. Ако желаете малко информация и екскурзия в нашия свят, заповядайте. Какво ще представите на хората, на посетителите на Explore the World Бургас? За съжаление сме за доста скромна колекция от целия асортимент, който предлагаме като цяло, но сме подбрали най-добрите, може би, модели и най-подходящи за къмпингари, за движение сред природата. Тези красиви фат-байкове са специализирани велосипеди за движение по пясък, по сняг, по така доста тежък терен. Не са от най-бързите велосипеди, но пък са доста комфортни. Те са доста ефектни, доста хора им се кефят, така да се каже, защото наистина може да се спускате в планината по сняг и дори по планински пътеки и доста уверено се държи на пясък, което значи, че и по плажа може да се ползва доста комфортно и уверено. А какво ви потикна да се включите в Explore the World Бургас? Ами все пак колезенето вече е доста популярно. От няколко години в световен мащаб има страхотен бум, така да кажа. По мое наблюдение, последните 3 години също в Бургас стана изключително популярно, изключително и голям интерес. Няма как да пропуснем такова събитие. Активни хора, хубаво настроение, позитив. Как да не се включим в такава приятна инициатива? Не знам дали сега е момента да се изложа публично и пред моите абонати и пред вас, но аз не мога да карам колело. Никога не съм можела. Не е късно. Първата крачка винаги е най-трудна, но дългия път започва от една малка крачка. Може да заповядате в магазин на Драг, където и да се намирате в България, където има магазини и да ви проконсултира всеки един от продавачите и консултанти. Кое е най-подходящо за вас? За всички категории, възрасти, възможности, велосипеди. Всичко е създадено, само трябва да се докоснете и да започнете. Ами много благодарим и успех! Аз съм Пламен, ние сме от Кикимора къмпинг. Предлагаме тук на нашия станд, предлагаме хладилници, фризери на 12 волта, също ето тези оверлендинг палатки и тези двата вида. Занимаваме се с това нещо от 2020 година активно, а преди това е било само хоби. И надяваме се да можем да го развием и да го предложим на хората един алтернативен вид на хотелите и всички такива неща. Пък и свободата е пред нас. Какво ви запали по къмпингарството и какво ви провокира да дойдете на Explore the World Бургас? Ами къмпингарството ме запалиха родителите ми преди
30 години. Export the World, Бургас, красив град, ние сме бургазли, нека популяризираме къмпингарството и така. Здравейте, аз съм Климент Шопов и съм производител на български кемпери, преобразувани от товарни автомобили в високопроходими кемпери за различни дестинации с всички необходими условия за живот вътре в возилото. И смея да кажа, че сме доста висока летва дори за европейските производители. Участвате на нашия фестивал с един страхотен, много зрелищен кемпер, който, доколкото разбирам, преди това е бил товарен автомобил. Да, беше самосвал, активно работещ години наред, след което пенсионирахме го и го преобразихме на това, което виждате. Едно малко биджу. А как се случва процеса? Първо с много труд, второ трябва да се подберат качествени и правилни материали, особено за паните и меблировката. Всичко, което създаваме за интериора, трябва да издържа на много тежки условия, защото тези машини се правят за офроуд пътувания, пустини, планини и така нататък. Така че там блатното на пътя отсъства. По-различно ли е пътуването с такъв вид кемпер? По-различно усещането? Ами различно е наистина, защото може да достъпите до среда, която с нормален шосеен кемпер не можете. За разлика от нормалния шосеен кемпер, с този кемпер се придвижвате бавно, 90 км максималната скорост, но пък като тръгнеш на експедиция не бързаш. И едните кемпери и другите кемпери имат своите плюсове, минуси. А как се запалихте по това невероятно занимание? Ами много дълги години пътуваме с жена ми по цял свят с джиповете, после почнахме с малко по-големи возила и като се появиха и дечурлигите, трябваше да минем на нещо по-голямо и избрахме направо камион. Здравейте! Ние сме фирма Camper Point, кемпер под наем и се намираме в град Бургас на къмпинг и кемпер изложението Explore the World 2024 година, което се провежда за първи път. На къмпинг фестивала сме с този кемпер Joti Line Plus 322 модела и е кемпер под наем. Нашата фирма предоставя кемпери под наем. Тя се намира в град Шумен. Непрекъснато идват хора, питат кой най-често задавания въпрос и какво искат да разберат хората. Най-често задавания въпрос е дали могат да обикалят с него в България, извън България, също така ги интересува цената на ден и определено има засилен интерес към този вид туризъм. Забелязва се все повече желание и търсене. Какво е по-специфичното за този модел? Преди малко в мое присъствие един човек искаше да разбере дали може с двете деца, с семейството да си пътува. Тоест, наистина това е начин на живот, който набира все по-голяма популярност. Определено да. Специфичното за този модел е, че той е по-късата база, т.е. по-лесно се управлява, по-маневрен е, може да се събере на по-малки места и подходящ за двама възрастни или трима възрастни, примерно двама възрастни или две малки деца, примерно с две малки деца. Как се запалихте по това, кога започнахте да се занимавате с кемпери и каравани? Истината е, че ние сме на пазара от няколко месеца, много нова фирма сме. Запалихме се, то това и ни е мотото, ела опитай и се зарази, точно защото когато един път опиташ, се заразяваш се от свободата, сам да избираш къде да пътуваш, къде да почиваш, сам да избираш кога, мястото, деня, сезона и най-вече се заразяваш от свободата, която ти предлага този вид туризъм и прекараното време с близките хора, което е много повече, отколкото който и да било вид туризъм.
готвим страхотни пържени картофки с мега яки сандвичи, които са отгоре с най-различни места, сочни, които ние сами си ги приготвяме. Заповядайте при нас да опитате. Вече се намираме и на най-морското, най-лятото, най-зареждащото място Сърфшоп, за да разберем какво ще предложите на гостите на фестивала и по принцип какво предлагате за хората. Здравейте, ние сме от Сърфшоп Бургас. Тук в момента предлагаме различни съкове и кайт, различни водни спортове. По принцип предлагаме много различни водни спортове в магазина, иначе в момента се представяме сърф училището и най-вече сърфове. Какви хора идват по принцип на сърф училището? Ами от малки деца до възрастни, независимо. Имаме и занималния, имаме и уроци по различните водни спортове. Какво е това нещо на главата ти? English. What is this on your head? This is my helmet and this is my phone to make videos. Are you a vlogger? I'm kind of TikToker. Say hello, my travel vlog. Hello. You're a TikToker, I'm a YouTuber. Oh, nice. This is my channel, Travel with Stella. Very beautiful. This is the QR code. Yes. I have one on my bike. It's BMW. It's right there in the entrance. Okay, and For where people who love BMWs and bikes, you can follow me. where are you from? I'm from Tunisia. Oh, really? Yes. And you're come just for the fest? I came here to live now in Burgas because it's beautiful in the summer. So The best decision in your life. it is. We enjoy here. A lot. I'm making a lot of friends. Everything is good. When you arrived in Burgas? 1 month ago. Super. And you are here. It's the best decision I will make in my life. Come to Burgas, everyone. Последна снимка, че сестра ми е влюбена в теб. Yes! Чао, Бели! Тук сме пред караваната на шеф Бадев, небезизвестният шампион от Hell's Kitchen. Какво приготвя той за нашите гости, ще разберем лично от него. Взема съм в кухнята на Hell's Kitchen. Уникално. Атмосферата е същата, напрежението е малко по-малко, ама пак. Аз не съм толкова страшна като шеф Ангел. Не си. И не викам. Ароматна. Брутално аромат. Вау! Вече сме и в кемпера на Кемперисимо, за да разберем какво представят те на изложението, с какво ще изненадат нашите посетители и какви услуги по принцип предлагат. Здравейте, аз съм Ники от Кемперисимо. Избрахме да представим най-красивия кемпер от цялата ни флота за рент. Това е Mobilveta TKL64. Изключително комфортен, луксозен модел с меки тавани, меки стени, с алкошаси. Наистина много луксозен, вие ще го видите на видеото. И това е фронта на нашите кемпери. Ние имаме 50 и няколко кемпера под наем, като това е наистина най-луксозното и хубаво нещо. Затова го избрахме за изложението в Бургас. Така е по-лесно. В момента, в който решиш да се изкъпеш, така, ставам огромна. След това приключваме, затваряме и сме готови. Като тук отзад става общо легло, става 2 на 2. И можем, когато решим, че не искаме повече да се комуникираме с околния свят. Идеално! А колко струва? 90 000 евро струва този кемпер или 200 евро на ден за наем. Както могат да забележат и нашите зрители, интересът към кемпера е наистина голям. Какви са най-често срещаните въпроси? Какво ви питат? Колко струва да го купим, колко струва да го наемем, колко човека могат да пътуват, колко могат да спят и така. В този кемпер за 2 дни на изложението, според мен минаха абсолютно всички
И това, което аз чувам е, че е най-хубавия кемпер на изложението. И аз не мога да не се съглася. Наистина изглежда впечатляващо. А малко повече за Камперисимо да разкажете. Ами Камперисимо е на пазара 5-та година. Най-много ни познават хората от кемперите, които даваме под наем. Те са, както ви казах, вече над 50 нови кемпери. Най-голямата ни точка е в София. Имаме точка във Варна. Предстои да открием нова точка в Бургас, в Русе и в Хасково. Като търсиме приятели, партньори за цялата страна, за да открием възможно най-много места, където хората могат да наемат. Благодаря за организацията, щастлив съм, изненадан съм от това колко много хора дойдоха. Обичам Бургас и смятам, че има голям потенциал да става все по-добре и по-добре това събитие и ние ще дадем всичко от себе си. Здравейте, ние се занимаваме с творческа работилничка, наречена мацаница, тъй като децата сами я нарекоха по този начин, понеже отцветяват с темперни булички и много обичат да отцветяват, да се мацат взаимно дори. И така, тук сме на фестивал, за да занимаваме най-малките дечица, които искат да творят с нас и да им остане един хубав спомен, една великденска бибица. Школата се занимава основно с зумба, народни танци, както и с мацаница. Имаме постоянно тържества, концерти, включваме се на различни изяви, работим с най-малките дечица, взимаме ги още от 3 годишни в детските градини. И още взето с нас началото дори първите стъпки в живота си. Тоест, моето е готово вече да ви го пращам. Абсолютно да. Какво ще кажеш? Много се радваме да участваме на това събитие и считаме, че трябва да го посетим, тъй като сме компания с централа в Бургас. Считаме, че това е нещо много успешно, нещо много полезно за хората, за общината, за доброто настроение, за бизнеса. Фирма Култа съществува повече от 60 години. Централата е в Германия, в Ашафово. В България специално сме представени от 2008 година. 10 години бяхме франчайзингов партньор, а от 2018 година сме дъщерно дружество. И имаме офиси в Бургас, Варна и София. Занимаваме се с разпределение на карти също така, машинки за разплащане на пътни такси, възстановяване на ДДС и дисциплина, както и всякакви спомагателни услуги, свързани с мобилността. Това ни прави свързани и с всичките хора, които са решили по този един мобилен начин да си изкарат свободното време. Това събитие има потенциал да бъде наистина една от визитките на Бургас. Страхотно е, развивайте го, ние с удоволствие ще го подкрепяме и наистина много ни харесва. Браво! Браво! Ние сме в Благост, занимаваме се с здравословна храна и чисти продукти. Идеята е лека по лека съзнанието на хората да мине към по-осъзнат начин на хранене, начин на живот и мисли. Това е нашата идея. Ние сме пица повече, правим неаполитански пици. Интересното е, че благодарение тези плещи стават за под 90 секунди. Понеже вътре е с жив огън и така, бързи са, вкусни са. Здравейте, приятно ми е, Димитър Марима съм аз. Значи ние сме на това изложение за първи път, много сме доволни, организацията е перфектна. Нашата компания се занимава с кемпери под наем, Dimar Rent. Имаме доста различни видове кемпери. Тук сме представили един от нашите модели, който е по интеграл 4-местен. И имаме още 4-5 разновидности. Като цяло сме компания базирана в София, но извършваме и трансфер на кемпери и до Пловдив, и до Бургас, и до Варна. И над 70% от нашите клиенти са хора опитали за първи път. Въобще за първи път едва не се качват в кемпери или каравана. И голяма част от тях, над 90% от тях са и доволни.
което е показателно, че тази тенденция ще се развива и занапреде и все повече и повече хора ще се опитват да пътуват по този начин, по този алтернативен начин, който си има много предимства и хората почват да го разбират. Значи клиентите, които идват при нас, в по-голяма част случаи са двама човека с 2 или с 3 деца, които търсят просторни кемпери, търсят кемпери, които са удобни, търсят кемпери, които да имат достатъчно екстри, за да бъдат автономни и все пак ясно е кемперите да бъдат нови и да бъдат спокойни в тяхното пътуване. И едно послание за нашите зрители. Пътувайте, пътувайте и пак пътувайте. Вече сме и при Керхер, една фирма, която няма нужда от представяне, но все пак да разберем с какво се представят на Explore the World, какво ще покажат на нашите гости и какво по принцип е най-търсено при тях. Добър ден, аз се казвам Иван Вичков и съм представител на Керхер. Говорим за центърът на Керхер в Бургас. Участваме на това изложение с една такава серия гама продукти, които са оптимално приложими и за кемпери, и за градина. Представяме модели и машини, които са подходящи за рязане на клони, за косене на трева, които се съчетават с идеята на изложението в гори и други такива извънградски пространства, където могат да бъдат полезни и абсолютно приложими. Намираме се вече при Metalhead пивоварна, мястото, където може да разпуснете с ледено-студена бира и да заредите батериите. Какво предлагате на жадните посетители? За този фестивал сме подготвили 2 бири на Крам. Едното е немски лагер. Традиционен, при нашия е малко по-различно, че е по-мек от немския лагер, който е малко по-сух. Заради една система, която правим декокшън, и с което оставаме малко повече неферментируеми захари в бирата. Тя е направена да се пие в количества 4,5% алкохол, свежа лятна бира. Другата бира, която предлагаме е PLL, това си е английски стил. Красивото в тази бира е, че използваме едни английски малцови Golden Promise и една мая ирландска, което прави бирата уникална. Тя е много свежа, много ароматна, също ползваме много хмелове. Много ароматна, също да се пие в това време, да се пие в количества. Спокойно можем да я предложим и за New England IPA, но си е PLL. На вас ви предстои едно страхотно събитие в разгара на лятото. Малко повече за него. Ами за 4-та година правим фестивал при нас на нашата пивоварна, където се намира в парк Минерални бани в Бургас, квартал Ветрен. Ами ще се бъде на 20 и 21 юли. Ще има общо взето към 16 пивоварни. 6 чужди, 10 български. Ще има и други момчета, които ще предлагат бедовина. Ще има и момчета, които ще правят кафе, с които бяха направили колаборация една бира. И те ни направиха кафето за бира. Ще има коктейли, ще има много храна, ще има музика. Това ще е забавно. Заповядайте, не изпускайте. Здравейте, казвам се Делян Стоилов и съм представител на фирма Silver Star. Днес сме дошли да ви представим нашия нов продукт и новата ни марка Ineos Grenadier. Това е нашият автомобил, в който може да задоволим нуждите на всички наши клиенти, които са авантюристи и имат нужда от допълнителни преживявания през уикенда и обичат природата. Много интересен автомобил. Преди малко чух, че може да стане изцяло като кемпер. Автомобилът ни е високопроходим офроудър, който е направен изцяло по нова технология и е съчетал в себе си всичко най-качествено от пазара и всичко най-нужно за нашите клиенти, които са ентусиасти и къмпингари. Може да бъде оборудван с тента, която е 270 градусова и палатка, която е на покрива за 2 човека, за да може да съчетае уюта на комфорта сред природата и удоволствието да стигнете до точното ви място сред природата. Представяме ви много добър комфорт, уют, да може да съберете и семейството си и да се разходите
по всички пътища, които са известни на планетата ни. Искам да те гледам на брега, искам да те хвана за ръка. Лятото доведе ни Бургас, където вечно влюбена си в мен. Морето носи сякаш снежен звук, усещам те на пясъка до мен. И нека нашето лято продължи. Здравейте и от чатрата на Volkswagen. Какво се случва тук? Тук в момента представяме Гранд Калифорния. Това е големия ни кемпер на Volkswagen, който се произвежда в завода. Създава доста удобства. Разполагаме и с по-малки кемпери, но този е оптимален, голям, удобен, в същото време не е прекалено дълъг. Става за спиране в централни градски части. Като цяло хубав семейен автомобил за пътешествия. Какво най-често ви питат посетителите, като се спрат да го разгледат? Последно, което ме питат, даже доста често е, има ли печка автомобила. Да, разполага с печка, въпреки че навън е приятно времето. Всичко необходимо, което желаете за вашата почивка, климатик, печка за зима, за лято, този кемпер може да ви го даде. Бранда Volkswagen няма нужда от представяне. Нещо ново какво се случва при вас да споделите на нашите зрители? Ново при нас, освен този хубав кемпер, новото при нас е, че имаме много хубав електрически микробус, който е изцяло на ток и предлага удобства също за едно приятно пътуване. 450 км има пробег. Здравейте, аз съм Гери от фирма Fresh Support. Участваме в това изложение с нашите продукти. Предимно мобилни решения за санитарен комфорт, а именно мобилни тоалетни, мобилни умивалници, душ контейнери и WC контейнери. Зад мен е един оборудван офис контейнер, като примерно решение за строителни обекти или пък друг вид обекти. Това е един 10-футов офис контейнер, който може да бъде оборудван с климатик за отопление или охлаждане, както и с различни мебели, като шкаф за документи, шкаф за облекло, бюро, офис стол, хладилник и да прилича на един офис, просто в мобилен вариант. Освен всичко изброено, отдаваме и агрегати, шатри, такива заграждения мобилни, също под наем и участваме по този начин в много фестивали, които се организират в страната. Намирам се при може би най-неоткриваемия човек на този къмпинг фестивал, Антон от Димбо. Той доведе атракцията на фестивала, ретро кемпер от 1969 година. Здравей! Гонихме се 2 дни, но както казват, най-отзад, най-рахат. Първо искам да едно уточнение. Вече нашата фирма се казва Dimbo CS или Dimbo Camper Shop, тъй като обединихме двете компании за един път изживяване, за нови емоции, вдъхновения и така нататък. Първо много благодаря за поканата, както в твой блог, така и в Бургас, моя роден град. Този невероятен фестивал, зареден с много емоция, много музика, много позитивно настроение си тръгваме тази вечер от него. Изключително съм щастлив да обобщя, че се срещнахме с много нови приятели, които са потенциални наши клиенти, с много стари клиенти, които ми беше приятно да се видим на брега на морския бряг. Нещото, което предизвика фурор на фестивала. Този ретро кемпер. Този ретро кемпер го притежавам от няколко години. Той е произведен само в една бройка през далечната 1969 година. Той е наш батко, както се казва. Имах много интересен въпрос от някой тук. Дали аз съм първия собственик. Благодарих за комплимента, че изглеждам толкова млад. Но всъщност не съм първия собственик. Трети собственик съм. След първия собственик го е закупил дилърство в Швейцария, откъдето аз го придобих.
Радвам се, че той е съхранен и запазен толкова много. Той наистина се превърна в една атракция, не само за медиите, разбира се, основно за посетителите на фестивала. Имаха възможност да се докоснат до него, да го разгледат, да се снимат. Ние се намираме в един нов кемпер, един в случай бус кемпер, който е на марката Лайка, една от марките, които представляваме. Нашата фирма представлява Лайка, Картаго, Спънбишов, Евромобил, Карман и други брандове, но ние се намираме в един нов, хубав бус кемпер, който предстои да бъде отдаван под наем. Разбира се, може да си закупи такъв и чисто нов. Той е за 4 човека, има отваряем покрив, където страхотно се спи, с отваряеми страници този покрив, може да се наслаждавате на морето, на планината. Има отопление, охлаждане, много хубав хладилник, който сме заредили с Бира Морети, които са нашите партньори в днешното събитие. Почерпихме много хора в Бургас с тази страхотна бира. Първото му пътуване, доколкото разбрах, ще бъде също от бургаски клиенти. Те ще пътуват, доколкото знам, в България, но много е вероятно да откочите в Гърция. Всичко зависи от прогнозата за времето, защото това е хубавото с кемпер. Гледаш къде е хубаво времето или къде е твоето време, защото някой може да иска да е дъждовно или да вали сняг и се отправиш натам. А с колко кемпера участвате на фестивала? На фестивала в Бургас участваме с общо 5 кемпера, един е ретро кемпера. Имаме представител на Картаго, представител на Лайка, полуинтегриран кемпер, също един страхотен кемпер, нов модел, който е съвсем отскоро на българския пазар. Имаме един друг кемпер, който е мъничък, така наречения City вариант, уикенд кемпер или втори автомобил в семейството, който освен, че може да се използва като лек автомобил, той е хубав, защото има отново печка, хладилник, отопление, отваряем покрив и 4 човека могат да се отправят на уикенд пътуване с него. И последният кемпер, този, който в момента се намираме, който след като приключим, затваряме вратата. Ние сега можем да затворим, защото постоянно иска някой да влезе при нас и да... Това е хубаво! Да, и може да се отправиме с тебе на някъде, но всъщност забравих, че той е ангажиран и не можем май двамата да тръгнем. Само кемпера ли е проблема? Само кемпера, да. Ще намерим друг, направим един трип.